покажем нашето поредно предизвикателство. В момента отиваме на едно, на един много хубав къмпинг за 3 дена с нашия кемпер Volkswagen Transporter 4 Motion. Ще заснеме доста красиви неща и забавления. Ако ви хареса това, което правиме, последвайте ни и ударете по един палец на нашия канал. Хвана ни за дръстване. Тръгнахме на път. Надяваме се да приключи по-бързо това задръстване, за да стигнем по-бързо до дестинацията. Ние пристигнахме. Сега ще отидем да се регистрираме. Чека. Чек-ин. Чек-ин. Антонио. Ейфа. Есть кермей, а? Приятели и последователи на нашия YouTube канал, ние се настанихме. Даже моята булка почна да готви. Това ни е кемпера. Ето го. Дори си имаме и слънчева батерия отгоре. Синът ни се прави на футболист. Здравейте, приятели и последователи на нашия YouTube канал. Ние вечеряхме, хапнахме, какво дал Господ там. Сега с моята жена ще ударим по една корона. И след като ударим по една корона, ще обиколим малко парка, т.е. къмпинга. Опа, корона. Ето още една коронка. А, на здраве, булка. На здраве. А за мен кой има? Безалкохолно, ти си на сокче. Ти си на сокче. Че част ден от мобилника изкарах. Ей, за мога. След малко се включим, като тръгнем да обиколим парка. Подобен като нашия кемпер. Малко на разходка, вечерна разходка. Това са санитарните помещения тук. Тук са туалетните. И насам са душ кабините. Да, това са душ кабините. Неограничена топла вода. Мивки. Санитарните помещения са в много изрядно положение. Чистички, поддържани. Душове има доста, над 20 душа.
катедралното помещение. Тук е правилното помещение. А това тук е за домашни прибори, като чинии, лъжици, купи, кой каквото има може ги измие. Даже има две германски дечица, които мият в момента в паници, чинии, купи, лъжици и прочие. От тази страна на къмпинга са бунгалата, както виждате. Секунда. Тук са бунгалата. Като ги гледам така, сега са нови, почти чисто нови бунгала. И така нашата, а пък от тази страна са, нали, в смисъл каравани, кемпери, палатки, кой с какво е дошъл. Е, отсреща гледам още един бус като нашия. Той е с английска регистрация. Тук са атракциите, но в момента е 10 часа тук в Нидерландия и хората са си по караваните, по кемперите и по палатките. Тук има един детски кът, но утре, живот и здраве, като дойдеме да снимаме, имам чувство, че защото къмпинга е ужасно претъпкан и утре това тук ще е ужасна навалица. Ейфа! Детския кът. Интересна тента с много интересен бус. Розово, че дори и розови чадърчета имат. Оле, това пък е невъзможно. Сателитната чиния също е розова. Ние продължаваме на коронката, след разходката и ще чоплим малко семски. Семски, как го казах само. Ма направо виж как го казах само. Семки, слончоглед, така. По-нашински слончоглед ще чоплим. А това е Ева, дъщерята на моя брат. Са, слемки, как го казах само, виж колко майсторски го казах. Слемки. Добро утро, приятели и последователи на нашия YouTube канал. Ние преди малко се събудихме. Как сте? Надяваме се да сте добре. Булка, ти как спама? Този път моята булка спа добре. Нощта мина прекрасно. Температурата през нощта беше 14 градуса, т.е. не беше студено. Спахме добре, събудихме се, децата са на, т.е. нашия син и дъщерята на брат ми. Отидоха по нужда, смисъл, туалетни и тем подобни. Ние спием кафето и с малко си приготвим закуска и ще обиколим къмпинга и ще се включим пак. Правате ли това? Приготвяме си закуската, суджук с яйца. Ще има сиренце, маслинки, доматки, краставици за закуска.
Закуската готова. Семейство яде като гладно. Сякаш една седмица не е яло. Тръгнахме по забавленията. Ай, Антонио! Ей, Фа! Булка, какво правиш, ма? Отивам да се забавлявам. Моята Булка отивала да се забавлява. Къде се забавляваш, ма, Булка? Чакаме ред, за да се качиме на Виенското колело. Само не се карайте. Само не се карайте. Жена, не се шашкай като на Обранец казарма, де? Да, всеки път съм на Обранец. Като на Обранец казарма се шашкаш, а? Нищо, само сме малко нависоко. Нашият син Антонио и дъщерята на моя брат в момента са в тази люлка. Ейфа! Антонио! Разходката ни продължава в пълна пара. Тук е поредната атракция. Родълбан. Това, ако ме накарате да ви го преведа на български език, не мога. Е, това на снимката е. Ай, го вижте го там. Да.
страхотна природа, уникална красота. Поне на мен природата много ми харесва. Не знам за вас, приятели, но аз се възхищавам на природата. Е, на това се казва божествена красота, защото това си е природа. Дори и миризмата самата, самия мирис е страхотен. Всеки със собствената си идея за кампироване. Те четворка на Volkswagen от Германия, Deutschland. Това е нашата мала, така се каже, нашата улица. Сега ще обядваме и ще отидем на басейнче. Транспортер Ford Motion 4x4. Да. Също немци с Volkswagen Транспортер. Oh, this is so bad. Oh, this is...
Много плошма жена! Много плошма жена! Приятели, последователи на нашия YouTube канал, как сте? Надяваме се да сте добре. Ние изкарахме един малко натоварен ден. Изморихме се. Сега си приготвим вечерята. Това ни е газовото барбекю. Мъничко е, но върши уникална работа. Готово. Включено е. Приготвим пилешко с надробени зеленчуци. Пели батерия. Пилешко месо.
След малко ще сложим и зеленчуците. Сега зеленчуците. Жена. Жена, манджето угла няма. Лекар, лекар. Лекар е. В момента сипвам гъбите. Даме сол. Вечерята ни е готова. Много отгладняхме. Много. Тя манджето огладня. Не, ние не огладняхме. Да. Сега ще хапнем. И след малко планираме да отидем на боулинг. Изпратих да попитат дали има свободни места, защото всичко се прави с предварителни резервации. След като се нахраним, ще отидем, ако има възможност да играеме боулинг, ще играеме. Ако не, ще измислиме нещо друго. Нямаш па да взимаш възможност. Цялото време аз така се нарбеса, че отварям нещо. Сега само че не затворих очите. Аз не, аз бях само с отворени. Ти ми как по-бързо да излизам. Аз е в очите. Е в устата, не мога да ги отворя. Бил, бил. Ако имаш един ей на брел, където се слагат. Аха. Водни очила, заказва. Аз се не чува е. И не е на нула, и ние се пуснахме. Това не е страшно. И е много хубаво. Аз се хаше на зелено томатко не бил ми да. Това не е страшно. Това се пресиси дзел в това вай. Ви е не дей на хроута. Вай, жена, че нит е вау. Не, там на проба. В България. Да, е такава. В България беше пресиси дзел в този ди. Лама, ай, лега, бру. В България бехме там с Яни, това хомзайзо, някакъв зен ок. Аз се качих там, където така се врати. Бар дихлайба. Я мах не едно на спрато. Маха лъка. Барбари... Тогава тя беше гледам с нас. Не. Леман беше. Леман беше, да. Леман много ходи с нас. Да, Леман беше. И дихлайбан, вър драйц, е хил дин. Не можеш да дигаш главата и тук кукалите и чета блъд с кукалите. Кукалите чета блъд. За това не искам да влизам. Дивас ехни дин, ор. Alles van goed. Maar kijk, als je snel gaat, dan krijg je wel pijn, weet je. Als je niet snel gaat, krijg je echt niet pijn. Waarom zonder we willen? Je toch allemaal als mijn kop zo zonder je klaar dan. Is dat wel? Mama, waarom is je als je daar klaar dan? En toen heb je die pak dat pakken. Nee, die pak dat ik ook had gezegd, dat pak ze heel daar. Ами я да видя, те червата издезнаха. Те по какво става? Това са топли сега. Значи е бутни в Антонио. Айде, дай да видим боулинга.
Антонио, а къде играеш? Към нас? Андерсон, Антонио. Изгасна. Поръчахме си мокито с моята жена. Къде е боулинга? Тука ли е? Thank you.
последен кръг на играта. Аз съм с 92 на първо место. И слънчева Холандия. Днес в неделя. Днес каква дата сме? Да? Днес сме 25 юни. В Холандия, в момента в Нидерландия, времето е уникално. Днес го дават 30 градуса. Добро утро от нас за втора сутрин от този къмпинг, в който се намираме. Ние преди малко станахме. Моята съпруга е на кафенце, аз на Red Bull. После ще пия кафе. Как сте? Надяваме се да сте добре. Ние днеска се поразходим още малко по, може би, по басейнчетата и се прибираме, защото, както се казва на балкански език, старата песен на нов глас. Утре на бачкане. Утре трябва да се бачка. Добре, изкарахме. Как спа, жена? Много топло. Много топло. Добре изкарахме тук, петък, събота, неделя. Добре си изкарахме. Вчера малко се поизморихме. Доста походихме пеша, така да се каже, докато обиколиме всички, не всички де, ама доста атракции на самия парк. За сега от наш чао, се включиме по-късно пак. Ние тази сутрин решихме на закуската да ни е малко по-различна. Ей тук в магазина на самия къмпинг ще си вземем
някои неща. Има пресни кифлички, току-що излязли от фурната и всеки тук на опашка среди за пресните кифлички. Аз искам от тия кремвришки ли са, какво са едно, пак на вас вече кой иска си взимай. Да, на мен е едно от това. Да, едно от него ми вземи. Едно е от другото до него. Да, да, слагай ги на различни. И е от тия кифлички една и вече вие си взимайте каквото си искате. Вие какво ще едете? Ми на децата какво ще вземеш? Кое млеко ще си вземе? Плодово е ли нормално пресно? Е, това е нормално пресно. А плодово нещо е от тия, където е на шишенцата. Това са външните басейни. Вчера бяхме на вътрешните, сега идваме на външните басейни.
Мак, готова ли си? Ще фанем ли ръце за ръце? Айде! Айде! Дърпай, бабе! Направо, като бурята не вана. Сякаш торнадо минава. 120 хилак. Направо торнадо. Жена, айде плювай де! Я да видим как, като русалка ли си? Айде, аз па съм русалчо! Не моля, скачате като пирон. Ами давай да ти направиш кембе. Антонио, вахтайфа. Далка! Велспринга! Здравейте, приятели! Здравейте от нас! И последователи на нашия YouTube канал. Нашето приключение приключи, така да се каже. Искаме да ви кажем довиждане и до нови срещи. Надяваме се да ви харесва това, което правиме и да ударите по един палец на нашите видеа.